dava neka troša vreme. Troši vreme. Dole treba da izvodi me, sudi! Сега да видиш, от вилица не гледаш, после да го гледаш. Pravi pal! Pal! Bravo! Naša bez sudi bi. Vamos. Te va bien. Ah, tía, no se lo podía hacer. ¡Oh, bravo! Pravi pal! Bravo! E pa така е, а преска нямаш. Пресече, Деника! Браво! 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 Колечка, айде! Вчера кой изгубил? Барбар? Помага се стигна по колеги. Помага? Кой е това дефенс? Как е те, нали? Кой е малко? Не видяхте? Я да включим на камерата да видите. Вие провери вече ги. Винници, вие може да кръжат, винници са Ай се витава, може да го дай. 4, нещо. Браво! 4. Браво! Браво! Това е някакво пункта, сега второто место имаме изключение, не се знае. Остай го! Това е малечно. Айде, Драгана!
център. Браво! Să ne gândeam să vedem la un Ja. Wow! Последно! Nu ima ošte, ne? Ajde na nulu, ajde na nulu. Сейчас далеки тебе мислам. Категория? Treba da je teško. Nema da je teško, ne mislim da te pa tu, nemoj da te pa preko to. Ne mislim, ja stelno. За да се класира и двете не решим, че аз стилно пънка не долу. И па постало ти сутрите, да дига наши стилци. Лери, тураш ли ти някакъв снимка? Репсам 2-3 ги тура. Па бали ти ги тура. Яки това зна. Čekori me! Ало! Sudi! Абе! Абе, не диги тая глава kad nekoj smog, be. Оника. Мърлак. Žirafo neko. Това е нещо да работи и текстил материал, трябва да се нещо. Но пред е време госпожата да вразе Той пати. е градин като европейски жена, беше гимнаст, знаеш, знам kao шеф на магазин ми беше. И дори директор му вика, тук е директор, той е такъв да го набутаме. Браво! Браво! Дига тия ръце, бе! Айде, бе! Digaj me da ti Дигни sane ме me! та ръка, бе! Čekori me! Абе! Ame ti me! Ajde na nulu. Čisko! Nauči da brojiš do 5 bre. Nemoj skopljene se ti. Šalj. Крена ръка. Ще покажеш назад, изгледа! Прехеда, тя убий, нека се на Айде, добре! Нови тренерки има Белко, добре. Това голно ще ми е долу. Кой ще става някой? Страги да не го убият. Браво! Това е, да бе, вие вчера си ми кесидеше фаул. А това е, че как гола да... Нула ли имаш ли? Колко е? 4-0, повече е. Хайде, Контра! касниш! Šut! Доле! Ajde, ajde, ne! Ти стоиш? Еди malo и по-мале. Връща се, заде! Леле, това маленькото плезната, задни. Това там отдолу. А, не. Ajde, Zdenka! Ajde, sad nam odkada Браво! Браво! Ana bе долу, всяко нещо тук. Ладно, шо е? Днеска няма да нужда. Ако се откаже това парче, коста. Стига. Да капа в гол. За малко.
Бати, нека са те правилно Виница и Радовиш, бе. Там Шиша, Миша, Виница, идемо на пики носи с мои център. Ajde, ajde! Evo, ajde! Male, ma che tu pensi? Uđemo? Gol! Заборих да спорта камера. Znaš te volite, ne? Volim ga? Super. Така беше вчера на Иваля, нема се. Нема вчера 6-7 години. Bravo! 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 Prvi obrok. Naša! Naša! Bravo! Aha! Era tija di se smaknava, tija da ne znam. Za tija včera. Jer bi se ja makao. Ако имаш това, тук е мисля. Не носи нищо. Финал, бе, съди! Ovo nije penal. Ovdje ga tu znaš. Činaca! Bravo! Колко край 7-0? Колко 7-0? Сечи, Адени! Не може да... Я ти викам на 0, нека са диш. На Марс у нас. Свикам на себе, абе, дали е можно? 96 години, човек. 23-та. Бия 200 Стопки си ги кара, бе. И той не е бил може да... Той не е бил може да... Той не е бил може да погледа. От тук не е интересно. А нема Фейсбук за нещо. Нема, я добавя. Пакалва исто на Фейсбук, поддръжката на Промо и на Mozilla. Епа там не може да закача. Цяло време. Владена се чуда, защо не ми закача. Не, проблеми има. Следно. Ajde, ajde, ajde! И затова на YouTube го оставих. Да. Ама добро, нема сериозно. Горе, Фил! Айде, гол! Добре, се сгодим, чоче, не ми се гол. Абе, барабар, 96 години. И здравна къл, разбираш. От Тесалоники. А? От Тесалоники. Тесалоники. Алия има! Слабо английски. И имам Vraćajte se, на научи. vraćajte se! Гледам се на научи да ми се гледам. Malo i od Grci, a? Има. Ajde! Evo, sad je sad.
Чакай. Русина, сечи, то. Надзорни. Ама долу значение това не е. Имахме значение на този. Дека виде пеналове, маймуне. Единствено е кола с грамофонска плоча. И телевизор. Знаеш, що съм се смял, това кой го беше споделил, Сърнец вземал. Браво! Нека се става мами или му Да, яко беше. Яко беше. Нека не се става мами или му Абе, суди! Как ти математика, бе, мама, видим! Няма по-голема от лаптоп. На лаптоп, Това е това. Гол! Айде, Банка, браво, Банка! Ти бе! Свири убаво, да не е свир като устата, цел. Точно съм се насмял на този кол. Аха! Съди съм те хвали. Така е, така е. Без бе! Нека не се става мами или му Она по-голема. Точно, още 0 има. 10-0. 10-0 банкичка, айде, добра. Вика, що мисля за мига? Трябва мисля, вика, минава сите граници. Лошо сам се насмял на това калфонска. Гледа го дека не се става мами или му Да, яко е. Айде, женски! Ай, скръсти, бе. Айде! Рака, горе точка! Всяко свири нивото и това ще бъде да си. Puta pojma, bе, nisu! U glava! Čekajte, svete da sam! Само судията дръжте, никой друг. Оне тайм-аут. Деве. Дава, лизи. Сир. Видя, чел. Или да, Хубаво е бърже да го вземем точно. Съм синен. Солидарност аеродром съм. Или солидарност аеродром. Вчера на Българска това нищо не видели. Само жълта не. Окей, аз съм посезал да се улист. Како, ама додека е видео на мия да гледам. Абе да. Вани е тъм бе виден. Kolega malo! Onako! Čem sa, kolega? Грани, да, грани. Има греяне на седищата. Греяне на седищата. Каква кола нема. На температура се удържава температура там, кажем на колко. Грани. Bravo! Bravo! Samo така! Ajde pa! Си съм технология, повече пред некое време. Така грамофонска почне. Bravo! Дека ли се става вика мами или му? 5 секунди! 5 секунди! Шут! Шут! Айде! Браво! Аз опивам. Те го питам дали може да излезе нагоре. Циклетова. Защо не се остане? А причината да се върви от караван. За да стане бъдеще. И да стане явно на луца, като това начало. И нататък. Да, 4 врати, штрак. Автоматски си 4 врати припочи.
Варварзит за клипа, няма моторно почвени варвари. Вие старите варварци. Ja osjećam da će se zgrešta. Това с гола кренале е бати твоите, не може да се опреме. А това не знам, човек. Старите на два клика се няма. Той изпусти топката, не ли? Как за спане, вали нещо? За спане, за спане. Тесалоники. Кой е стигнал с това тензерът? Ники. По регистрацията от Никите не превест. Кой е стигнал с това до... Пред Молдовия. Се разбирам, ама кой издържава да стигне? Една я влечеше, а не може да стигне. Една я влечеше. Беше мала проблеми. Браво! Браво! Какво ти кажете за това? Това е за мене. Не. Това е за мене. Знам. Що мислиш, каква кола го има? Това някаква е полска фуч. Чекай. Може да беше от фич. Значи видим. Може да беше от фич, да. Не от фича, като има бубане, като тия по-старите буби. Те ушо беше. Застава. Застава и това е оригинал. Застава оригинал. Съчувам. Стоятин го вика. Брайни. Той го видях, беше по маршрут, папа горе на мост, се моташе. Можно? Горе някъде за мода. Това беше държава. Ягова. Държата за коло. Водите момче, момче. Ей! Той е пенал, бе, Чорчо! Я и три женски бяха дошли. На Буца е тия за рода нещо. Три женски бяха дошли. Браво! Паци са. Да, изгледа той е дебелио от Милко върху Бойо. Може да не е. Ама Корчанска е тази регистрация. Закачанска. Знам, от Юм беше дошъл с една. Негово ли е, да? С една беше дошъл. Сечия, Дени! Браво! Ще судиш сега, бе! Мръшо некоя! Чекори, бе! Чекори си! Юик. Юрик е това, Да, не? Юик било. Юрик. Има колко толкова убави не са. Юрик. Ровите дълги са. Знам го, ама не такъв. Това е, гледаш така е, фина естетика е. Тя е Волгата, да. Волгата е църна. Тя е слично. Я видях тази църната Волга. Това е Бюик. Много яка опица. Кой е това? Само известно. Това е знак. Браво! Браво! Добро, да когато а никога не се нагара. Не. Ами има и още просто. Ами има и от 20-те години Никола. Функционира. Последни от Не само не ги репарира, разбираш, чупала ги, моторето им, репарира, изчиства. Може така да правим. Чакай да помогна. Йован е легенда, он дома е руски. Вчера съм се смял от него. Я хорошо. Карасов нещо, пакубите, тръва велика. Човека вика товар, при количка мака нема. Не се слуша от и... Пакубите, тръва. Да. Вика на кола да беше азлък, гледай къде я регистрирал. И там обясно се значи азлък. Дигата ръка, бе! Но сме молци, последните кръв. И после вика това е комунистичка владина. Тяхто. Той ми разказва... Ти знаеш там да свирнеш Вано и Кьошо, маймуне! Яко го каза. Сега знаеш, еле? Не слуша се. Не ти. Валери, знаеш ли ти кой да не е за Испания? Дома много. Звък, а? Иван и Джастин. Кога
много добра втора полунешна половина. Ама чека да е най... Хайде! Браво! Има по-нежната половина. Има по-нежната половина, Гоцка. Да е. По-нежната половина. Не смях да го дам и сето, че това е... Знаеш дека е нещо? Ако да излеем вънка, виж. Не, ще се наканат на това. Жена ми сака да чуе. Не, ке извади това. Не става се един звук Голи ми Дария да подава се мотива. Гол бе, ей! Па бе, остай гол те беше така. Голман, айде гол. Не, той го влечеше, това не знам, що кола е. Той го влечеше. Мерцедес. Браво! Само си пусти. Това е пред Второ светско война. Стоиш пред открилите са. Шо ме сега, видека да сега. Айде, айде, айде! Ali ja pričeš, ja vidiš. Да. Нема некако дефилето промешава, не може да го фана. Не да се такова. Айде! Браво! Добро е! Браво! Кога бях обрах да ги стигна, сигурно взех Сунекс. Volkswagen. То ти бях нагоре сли. Браво! Помощник, фал. Не, камай. На коя програма ги рендираш? Ще имам 3 програми. На Пинейкъл. А? На Пинейкъл. На Пинейкъл. Пинейкъл студио. Браво! Колко е? Един ли има още? Има 3. Добро е, добро е! Олег! Много си изподобават. Някой пък им се загнат. Да ги стигне. А Пато е удобина. Пак от масата на цяло село. Не, ти го направят само е. Много дупки бе. Много бе, там. Айде! Браво! Не, сигурно. Кой снимаш? Аз знаеш, че планирам да набавам. Имам мъчлено да набавам тия GoPro камери, които се ставиш. Айде! Айде! Браво! Чекай, не мой така. Ай, доста си. На него, да. Пусти, снима се право по време. Чекай. Три па сигурни са фанал. Браво! Браво!
Sad sam tu, sad gledam majke. Bravo, bravo, ajde! Bravo! Dobro, tebe. Koliko to? Gol. Mora gol da se gleda. Ajde! Bravo! Къде е следи топката дека къде е. Но не, Сопри, сега води топката на там, така. Карай на нас. Добро. Браво! Браво! Чекай малко. И айде дека се за година. Държа! Bravo, dobro je! Bravo, Slica, bravo! Къде е топката дека е? Сопри, види гола да се гледа. Добро. Чекай, пати на каначка. Ajde. Čekaj. Golbe! Ej! Golbe! Ajde, konu neku! Ало, па пред да судите, провери тия мрежи! Или вразете там с некои салотеки! Или дай да връзиме судията за гол! Да гледам гол! Така се навика. Вчера има яко на Ювен. Вчера яко беше. Вчера. Айде, гледайте! Вчера е по-яко. Simona, čvrsto! Колко бе, колко ще? 24? 24. 4 ли само дадо? Чекай. Наука. Това да нищо не хеди. Моите има на нескучните уtakmice от и аз съм давно. Сега имаш да мърнеш после денене. Ама те се погоди вчера, нищо не може да дава. Вчера ти уtakmice. Ние против се главна... Нали аз нямам брегал? Не съм, не, общо не можех нищо да... Както снимак за мен. Дека е било? Дека е? Да, ще го подаде беше так, я тръчвам така. Тук беше дръзко и не можеш да го видиш, нали, че той изпразък това. Вика, това е гол. Сме замислили акция. Вика, тук няма да бъде. Няма да няма, че беше дръзко. Да си спиме, да ние не боли го. Не те боли, не? Аз си спимете до половинки. Четворици. И на диско две пиво. Мога да ми дойде да го Какво беше нещо да върнаме, че беше? Който не ми рече. Как ще го бъде? Че ще бъде? Добре, ами се какво? От я ми се кидаде назад. Аз съм на какво? Сега не ти да дай сега. Гол да се гледа. Учители да те забавят. Ще това. Беше да си решил, ще го как ти си. 3, 6, 9, Гимназия, ало! Браво! Не го псували, моего. Какво е ще да? Трябва да
va a ser delicioso. Va a ser Vamos para la Imamo Britanni più. Pazi, много говориш. Много повече напред, така е терен. Не го мисля цялост. Тези дни не е заслужила да ми помага. Големи ми. До сега. До сега. Имаш още... И смогли. Стрелци за екипата на Ръка Делчева беше младата кошарка. И няма мрежа. Ане, насмей се, Ане! Ане! Насмей се! Тук и повече успеят, се казва. Сечия, пане! Слушай, много висок резултат. Не ги пата, пушти! Абе, суди! А това знае да вика пливане и са американеци много води. На неколици вика коментира сръбски коментатор. Белов там е бил, или си не бил американец. Белов е 50 метра изпред американца. Смит вика, американец може да победи едино ако се Белов удави. А може да се случи нещо? Абе, суди! Ти гледаш, те да се... Ти камерата да гледаш, не там, това въпрос. И 30! Айде, Ив! Айде, 30! 30 колко? 29, Чекаме 30! 30! Има време, дай! дръжки! Айде, ме издигни! Айде! Бене! Абе, чекате! Айде, уши ден, бе. Браво! Дайте ръка на съдията.